съм втора година студент по журналистика в Софийския университет Свети Климент Охридски. Също така съм стипендиант към Ромски образователен фонд. Да, аз съм ромка и не крия своя етнически произход. Много от колегите ми не вярват, че съм от ромски произход, но се гордея с това, гордея се с историята си, гордея се с семейството си и реших да уча журналистика, защото следвах една своя мечта. Исках да реализирам мечтата си, а благодарение на Ромски образователен фонд тя сега е реалност. Образованието според мен е инвестиция и това е в бъдещето и това е много добра инвестиция, за да се подкрепи мен и моето образование. Образованието е крачка напред и чрез него имаме възможност да се реализираме и да сме добър конкурент на пазара на труда. Хубаво е чрез образованието да се разбиват стереотипите и подрастващото поколение да осъзнае, че е важна част от живота. Аз съм ромка и никога не съм крила етническия си произход пред колеги, за което получавам голямо уважение и респект към мен. Мисля, че според мен образованието трябва да е една от главните цели на всяко ромско дете, защото чрез образованието постигаме разбиваме стереотипите и предразсъдъците на повечето хора. Тереза е едно прекрасно създание. Спомням си първата ни среща. Тя беше много плаха наистина и евентуално очакваше да не я възприемем, но напротив и вече сме втора година в този университет и Тереза ни надминава дори. На мен също впечатленията от Тереза са ми много добри. Като цяло бих я описал като едно скромно и много трудолюбиво момиче. Тереза е моята най-добра приятелка в целия курс. Тя е добър, услужлив, мил човек и ние всички много я обичаме. Това, което мога да кажа за завършък е, че останалите хора трябва да взимат пример от нея и да не се притесняват от някакви такива етнически различия. Истина, тя трябва да служи като пример за хората от ромски произход. Има повече хора като нея. Ами аз бих и пожелал да продължава все така, защото тя е намерила, движи се по правия път, просто да го следва. Аз си пожелавам добра професионална реализация и много успехи. Аз си пожелавам да служи за пример и да бъде много обичана. Да бъде здрава и обичана.